Символите на градове като Ню Йорк, Рим и Лондон влизат в класните стаи на едно от най-големите училища в Търговище. Те ще красят 7 класни стаи. Обновяването на стаите е със средства по проект "Училище на бъдещето" на Фондация Америка за България и с пари от самото училище. От тази учебна година учениците от гимназията "Професор Никола Маринов", докато учат, ще пътуват и по света. В коридора и в фоайето могат да се видят статуята на свободата и други световни символи. Нашето училище е ориентирано много към изкуствата, музика, изобразително изкуство, хореография и въздействието върху нашите ученици ще бъде огромно. Юли, който се захваща с изпълнението на проекта, учи от 12 години в това училище. Прехода, който се получи между миналото и настоящето, е доста очевиден, защото нещата, които аз в момента поставих като цветови и геометрични форми, са ми липсвали като разнообразие в училище. Цвета е за последна година в училището. Тя и съучениците и мисля, че промяната ще ги накара да залягат над уроците още по-сериозно. Всички са по-освободени, на маса са по няколко хора, никой не се притеснява да изкаже мнение, да взима участие. Време беше, да. И е време и в другите гимназии така да се постъпим, не само в нашата. И в цяла България. По стените на сградата, за да напомнят на учениците кои сме, има запазено място за Рилския манастир и светите братя Кирил и Методий. А приятното ще бъде съчетано и с полезното. Училището скоро ще има 70 броя таблети и лаптопи.